както при нас жените, ние си говорихме и жената реши. И тук така аз много плавно искам да ви насоча към една много интересна тема. За една дама, Хейли Хот ще се казва, Северна Каролина, която буквално разбунва духовете. И решава по много нестандартен начин да избере името на четвъртото си дете, на дъщеря си. Южна Каролина. Взима трите деца под ръка, казва на мъжа си, ела, аз имам една идея, така ще стане нещата. И ги води цялото семейство на гробищата в Северна Каролина, където решава по този нестандартен начин да избереме за дъщеря си. Това са кадри от надгробните плочи. О, Каролайна! Да, казва, че всъщност това е вдъхновение получава от майка си, защото и майка и така правила като малка, като е била, я водила по гробищата, за да и помогне да научава по-лесно историята. Тук ме навежда на темата изобщо как всъщност наистина каквото наблюдаваме вкъщи и по-малко. Преди малко си говорихме за това как каквото виждаш вкъщи, общо взето ти го преповтаряш малко или много. И затова тя нямала страх от гробищата. Искала дъщеря един ден, като я питат откъде е, кой те кръсти, така откъде идва името ти, тя да има различна история за происхода си. Тя е доста различна тази история. Аз значи съм пропуснал София, трябваше да се разходя с орландовци с един тефтер, да огледам всички имена. А видеото в ТикТок е събрало 2,5 милиона гледания. То, защото е много противоречиво, но аз съм ви казвал кой е най-практичният начин да си изберете име на детето, защото особено в ранна възраст вие не произнасяте, вие крещите името на това дете. Трябва да усетите то как стои в устата ви. В крясък. Да, затова отивате на детска площадка, прекарвате един ден и слушате. Майя, не си играеш с този червей. София, не дай да биеш детето. И просто виждате, вие почвате да ги повтаряте, да ги крещите, кое най-така вкусно ви стои. И да усещате вибрации. Абсолютно. Аз си представям, ако тази жена се беше разходила в Перла 6, тогава щях да я разбера. Защото там е гений до гения. Нали? Той Едит Пиаф, то Балзак, то Джим Морисън, то всички там гении са погребани. Модилиани. Може да е гений, има Джим Си е Джим, примерно. Едит Си е Едит. Можем да следващото и дете да я поканим на някой от кварталните ни гробища в София. Според мен би могла да почерпи хубаво вдъхновение. Дали тъй като както при нас централните софийски гробища са разделени. Те са разделени на... Нали, има отделни парцели, които са, да кажем, алеята на артистите. Дали поне селектира така предварително? За най-голямо съжаление, мисля, че гробища като нашите почти няма никъде. В по-цивилизованите държави хората се отнасят по-цивилизовано. Те са с истински красиви паркове. Да, да, за съжаление. Но така, като заговорихме имена, сега искам да ви представя едно видео. Нашия първи видеогост за днес, който всички го знаят.